Здравейте, казвам се Александър и съм на 16 години. Моят роден град е град Бургас, най-красивият град по българското Черноморие. Учил професионална гимназия по туризъм професор доктор Асен Златаров, специалност готвач дуално обучение по българо-швейцарски проект Домино. Учил да приготвям пица, затова мечтата ми е първото ми заведение, чието год собственик да стана, да е пицария. Искам моите клиенти да могат да си поръчат пица, приготвена лично от мен, с оригинални италиански продукти, италианско брашно, пармеджан, доматена салата, моцарела, прошуто. Мечтая моето заведение да се отличава с приятна обстановка, да не е голямо, но да бъде уникално със своята автентичност, качество и любезно обслужване, завладяващи вкусове, омайващи аромати, с приятелско отношение и незабравим спомени. И искам да не спирам до тук, а да продължавам напред и да умея да приготвям пици, които да са уникални и някой ден да ги приготвям за моя любим актьор Джони Деп. Което лично аз ще съставя за моето заведение ще включва пица маргарита, доматен сос, моцарела, пармезан и бусилек. Пица Гранд Италия, доматен сос, чоризо, прошуто, шунка, гъби, пармезан. Пица Куатро формаджи, чедър, синьо сирене, кашкавал, пено сирена сметана. Моята авторска рецепта за пица Александър, за която все още търся тайната съставка и която да се превърне в известна в цял свят. Ще се сбъдват днес чудеса и вълшебство, а с ясен и позитивен поглед в бъдещето, с конкретна цел и вярна посока.